Загубих си антирадара. След дългия преход от първия ден на пътешествието, беше ред да сменя подхода и да приоритизирам интересните места и гледки пред бързото напредване. Затова избрах да се движа по пътя в страни от магистралата, доколкото това е възможно. Първият ден ми припомни също, че въпреки прекрасните планове, трябва да позволиш флуидност, да можеш да реагираш адекватно на случващото се. Извода, който си направих, беше, че когато мина 2/3 от дневния преход, мога да приема, че съм при полови от деня. От тук нататък, всеки мой ден беше съобразен с точно този извод. До обяд гледах да съм покрил 2/3 от пътя. Това щеше да компенсира умората и забавянето и ще да пристигам на време. Днес трябваше да стигна до град Ордио, който се намира на 600 км североизточно от Боло. Той се намира на южния бряг на Черно море. Голямата част от пътя минава през западните понтийски планини, или както се наричат на местния език Кьоролу Даолари. Планините Кьоролу. Очаквам един забавен ден и първо ще започна с сутрешните размисли и страсти от каската и в впечатлението ми от град Боло, където се оказа имало българи още от византийско време. Да, добро утро. Това е втория ден. 7:30. Град Боло. Къщата, която спах, беше на края на града. Сутринта, като излизах, трактори с дядовци и с бабички, които карат трактори. Сериозно запътени към полето явно. Не съм обикалял града изобщо. Бях изморен. Подхода, който имах, беше пристигна, свалих цялата екипировка, тази, която ми трябваше. Една дисага оставих на мотора. Свалих всички кабели, камери и така нататък. И отидах до супермаркет и до нещо, където приготвиха кебаб. Така че взех за вечеря кебаб. Беше голямо прецакване, порцията беше за джуджета. А пък от супермаркета взех закуска. Ама поне хапнах сутринта. 3 в 1 си взех. Тук навсякъде се продава чай. Аз обичам кафе. Днес се движа покрай магистралата. Вчера платих доста пари. Поне така ми се струва доста пари. За да се движа по магистралата. Там нямаше как. Там трябваше просто да направя километрите. Днеска километрите са 600. На практика с 1/4 по-малко. И си мисля, че мога да ги направя през пътища, които са покрай магистралата и са безплатни. Магистралата е тук горе. В момента тя се вижда, а пък аз се движа долу.
Ей, такива трактори навсякъде в градчето. Навсякъде, постоянно. Колкото коли, толкова и трактори. Бабички, дядовци. Всеки си кара тракторчета. Поне 2 или 3 огромни комплекса за продажба на трактори видях. Доказвам огромни, сигурно има едно 10-15 декара, може и повече да е като двор, в който са наблъскани трактори, всякакви цветове, но страшно много. И така, магистралата и моя безплатен, чудесен път. Това, което ми направи впечатление в този ден, са големите температурни разлики в Турция през месец май. Сутрините бяха хладни, но само 3-4 часа по-късно температурите категорично достигаха нива над 32 градуса. Въпреки че се движиш в планините, някак температурата по-съответстваше на полски или равнинни райони. Планините Кьорогу, или както са познати в България западно-понтийските планини, обхващат 3 административни провинции. Това са Болу, Цанкури и Цоро. Като изключим провинция Болу, която може да се похвали с най-високия връх на планината, 2500 метра, красивите си ски курорти и, както разбрахте от предишния епизод, параглайдинга. Останалите 2 провинции са предимно земеделски. Много по-вероятно е да видиш трактори, отколкото туристически автобуси. Това обаче изобщо не означава, че няма какво да се види. Целият път е изпъсен с красиви скални образования, бойни крепости, наречени кале, и красиви речни корита. Тук-там някой микро или макро язовир, тунели и красиви гледки към малки долинки, сгушени между ридовете на планината. Малки коминчета пушиха на всяко място за почивка по пътя в продължение на дълги километри. Някой балканец като мен би си помислил скара. Но не. Оказаха се добри търговци, рекламиращи стоката си. Топъл чай. Чаят не беше за мен. Трябваше да мине още поне седмица, за да открия предимствата му в пустинята по-късно. Но сега още не бях готов. Камерите неуморно работеха и заснемаха пейзажите, а аз впусках се в обяснение на това, което виждам на въображаемите зрители на моето приключение. Докато всичко това се случваше, усещах, че съм се откъснал изцяло до скорошното си ежедневие. Няма повече срещи, файлове, записки или имейли. Сам съм и всичко е някакси по-просто. За първи път си давам сметка, че приключението е започнало. Това е, което си подготвил и е време да го изживееш. Започваш да се наслаждаваш дори и на празния път, защото можеш да направиш рефлекция на всичко, което ти е заобикаляло. Медитация оказа се една от скритите страни на приключението.
Температурата е 34 градуса. Вчера беше 36. Днес е 34, но се надявам, че сега като сляза към морето ще разхлади. Защото на практика сега върва на север. На север към Черно море. Да, и това трябва да е собствено. Може би от другата страна вече ще мога да видя Черно море отдолу. Аха, ето го. Ето го. И сега ми предстоят още 150 км. По горе-долу такъв път, какъвто е сега. Палмички, ограничение на скоростта, моренце и до момента, в който стигна до Ордю. Ордю, там ще спя. Рано е още да призовават за молитви, обаче при вечер ще започнат. Но там горе някаква крепост е имало. Кале някаква. Аз предполагам, че това тук вече е Ордю. Предполагам, че не е малко градче, а Немон.
А може би просто са свързани. Пише Анемо. Пише едно прекрасно корабче долу. А там долу има някаква огромна църква, не църква, ами джамия с 4 минарета. И тук естествено въжената линия. Монте Карло чушки да яде. Сега сега да си продължа направо. Охо! Ордо Буюк Шер нещо си. Най-вероятно сега ще мина покрай тази голяма джамия, която видях след 4-те минарета. Километра още до хотела. Летището Юлиали. Аз съм направо. Носят фарчеве. Този отпред е учебен, който разнася пици.
Ти да видиш. Но значи ще ми е изтървал джемията с... Може би е била там, където беше въжената линия и съм се загледал във въжената линия. Да. Това ли беше моят хотел?